Здравейте на всички! Днешното видео ще бъде едно, което никога не съм правила до сега, а именно първо впечатление. Много харесвам да ни гледам, затова ще им направя едно. Продуктът, с който ще се запозная за първи път, е един много нов продукт всъщност за българския пазар. Това е Color Stay Moisture Stain от Revlon. Моят е в цвят Parisian Passion, този тъмен бургунди цвят, доста прилича на лакът ми. Добих се с него преди няколко дни, но не съм го отворила, което за мен е много рядко, защото исках да направя това видео. И през няколко часа ще се включвам, за да ви кажа мнението ми за продукта, дали е издържаностните ми, как изглежда, всички тези неща. Надявам се видеото да ви хареса. Ако искате да виждате още такива видеа, харесайте го. И нека започваме с първото ми впечатление. Лепенки. Мисля, трябва да ги махна. Да, доста лепенки. Добре, отворих го вече. Да видим как изглежда апликаторчето. Не иска да излезна. Опа, добре. Ето така изглежда апликаторчето. Прилича доста стандартно за такъв тип продукт. Прилича доста на тези на Yves Saint Laurent. Това също е стейн, затова би трябвало да издържи носните по-дълго време. Дори когато вече този глансов ефект го няма, цветът трябва да е там, дори малко по-блед, разбира се. Това ще бъде критерият да видим дали ще издържи носните ми като петно, като стейн. Добре. Доста течно. Само да кажа, че до сега не съм се сблъсквала с такива продукти. Леко е лепкаво. Добре, виждате, че доста трудно се изкарва апликаторчето. Има остро върхче, което е удобно, за да се очертаят тъсните. Чувства се доста мокро, леко лепкаво. Малко си излезах от очертанията, но съжалявам, ако апликацията е ужасна, но не съм въобще свикнала да слагам на такива продукти. Изчакам първия слой да леко попие и ще сложа втори, за да видим дали цветът ще бъде по-наситен и дали ще бъде по-леко, защото определено в момента е леко. Добре, оставих го да попие за горе една минута. Сега ще сложа вторият слой. Отново този лек проблем. Определено, когато се нанесе глансовият завършък е много силен. Ето така изглежда с два слоя. Почти и вторият е попил. И вчуца много леко носните. Определено усещате, че имате нещо, но не е тежко в никакъв случай. И както казах, лепкавината вече не е въобще силна. Кажа, че цветът на камерата е много по-светъл, отколкото е всъщност. Цветът е тъмен лилав. Да. Тъмно винено по-скоро. Не толкова лилав, тъмно винено. На камерата е доста розово. Това бяха моите първи впечатления от този продукт. Ще се върна след няколко часа, за да ви кажа
как е издържал през деня. Имам още видеото да снимам, затова много ще говоря. Имам някои задачи да свърша и ще видим дали издържа, дали гланцевият ефект издържа, дали петносването е силно. Ще видим всичко това след няколко часа. Вече съм и на някъде половин час и ето така изглежда стейна. Определено гланцевият ефект е тук, но не е толкова in your face. И на мен лично повече ми хареса, защото когато нося по-тъмни червила, предпочитам да са леко по-матови, не изцяло, но да не са твърде гланцови. И в момента наистина повече ми харесва ефекта. Иначе цветът не е мръднал, но наистина е попил. Имате преди, че снимах видео, в което говорих половин час. И това е за сега. Ще се включа след няколко часа. Здравейте на всички! Връщам се след 5 часа при вас, за да ви кажа моите първи впечатления от стейнът на Revlon. Записала съм си една тетрадка нещата, които харесвам и нещата, които не харесвам. Ще започна с положителната страна. Хареса ми, първото нещо, което много ми харесва, е цветът. На камерата не е точният цвят, много по-тъмен на живо, по-винен, перфектен за есента. Другото нещо, което ми харесва, е, че не се чувства устните. Когато го нанесете, е съвсем малко лепкав, съвсем малко, но след няколко минути попива и въобще не го чувствате. Много лек продукт. Третото нещо, това е доста очевидно, защото самият продукт е рекламиран като стейн, това, че петносва устните, наистина го прави и заради този факт, както виждате, не цапа, не се пренася на кожата ми, на дрехи, което е много важно, особено с такива тъмни цветове. И другото нещо, което много ми харесва, е, че както се казва на английски, не блидва, т.е. не излизат очертанията на устните, което много ми харесва, защото обикновено с тъмните цветове това е неизбежно, ви трябва молив за устни, аз не обичам да носа. И това бяха положителните неща, които мога да кажа за този стейн. Също ми харесва, че в началото увлажнява, може би някъде половин час. Обаче тук идват проблемите ми с него. Първо, че, не знам дали се вижда, е в фините линии по устните ми. Не ми харесва това, не ми харесва как изглежда. Не, че е неприятно, но просто не седи добре. Второто нещо е, че когато гланцовият ефект изчезне, това е някъде след половин час, започва да изсушава устните. Имате чувство, че постоянно трябва да си облизате устните, за да ги хидратирате по някакъв начин. Това въобще не ми хареса, защото пише moisture, т.е. увлажнение. И последното нещо, че цветът бързо избледнява. Избледнява до определен цвят, след това не мърда. Но определено ми се искаше да е малко по-тъмен. Само искам да кажа, че ми се наложи да го нанеса втори път, защото наистина много изсушаваше устните ми и цветът не беше твърде наситен. Аз снимах. Наистина трябваше устните ми да изглеждат малко по-добре. Като цяло, като първи впечатления, харесва ми продуктът. Нещо, което най-много ми харесва, е цветът. Това, че не се чувства на устните, че не е супер бляскав, както в началото. От това, че постоянно трябва да го наслагвам, за да не ми изсушава устните и цветът да остане доста наситен, не ми харесва. Като цяло, както казах, не е лош продукт. Ще го запазя, няма да го дам, но не съм сигурна дали ще си взема още от тези. Това, че изсушава устните, може да има нещо общо с това, че много говорех. Ще го тествам още, определено, но това бяха моите първи впечатления. Се надявам видеото да ви е харесало и да е било полезно. Харесайте го, ако искате да виждате още такива видеота с първи впечатления. Абонирайте се за канала ми, ако вече не сте. Следвайте ме в Instagram, линкът е долу в описанието и ще се видим в следващото ми видео. Чао!